Възраждане. Вие представяте ли си просто за какво става въпрос? Една медия, която струва стотици милиони на българския данъкоплатец, ежегодно, се поставя в услуга на една безродна, предателска партия, в случая Възраждане. Днес, тази седмица, разбрахме още няколко скандални неща. Не само, че ефира на Българското национално радио е бил приватизиран за целите на една определена партия, Възраждане, но и след своето напускане, реално Волгин е приватизирал ресурси на Българското национално радио. Става въпрос за телеграм-канала на предаването Политически некоректно, което след напускането, всъщност той не е напуснал, извинявам се за грешка, след като излязал в отпуска, за да влезе в Европарламента, Петър Волгин присвоява за себе си. Вие представяте ли си за какво става въпрос? Това е ресурс на Българското национално радио. Телеграм-канала на Българското национално радио. След като той излиза в отпуск от Българското национално радио и почва работа като евродепутат, той си присвоява канала на Българското национално радио в Телеграм. На всичкото отгоре, като не му направиха забележка, той стои с логото на Българското национално радио. Реално той показва, че приватизира Българското национално радио и за личните интереси и икономическото благоденствие на Волгин. Значи едновременно имаме приватизация на Българското национално радио в услуга на една определена партия, приватизацията на Българското национално радио в услуга на едно семейство. Семейство Волгин. Да кажем няколко думи за другаря, за това, което говори другаря Петър Волгин. Между другото, може да отвориш този материал в Фейсбук. Момент само, искам да ви прочета нещо. Това не е българско вече. Това е руско радио.